Джон Уейн, след като след тази игра и ще играем. Това не точно, бе.
Mi área de llama. Tira, tu és xas sempre de mal, de grau, que em deia. Муна мръсна! Не ме беше така.
Хочешь? Давай, чон ты, чон. Утро 17. Какво? Знаеш ли кое става утро на 17? Ти? Мисти, бе! Къде е пием ваш аз, къде съм? Чил? Аз пак не съм ниско, бе, брат. Sony SRS X2 и кога ще 32. Какво? Викам да се взема Sony SRS X2 32. А те па за какво ти е хубаво? Звукен пъм. Добра. Е, ще чакам да те убият, да умреш и ще го взема. Пита грешен човек за какво на това. Защо да питам грешен човек за какво ти е кумука? Питаш грешен човек? Абе... Как? Не, чудо ми се падна, ой, на мето. Чудо ми се падна от обикновен чест, падна за днем. Нок. Няма не хора при мене. Не, не, браво. Ти не са. Направо си си при мен или? What? Не. Брат, казах ти, че са при мене, ти не при мене са. Бях им на хай граунд, бе, брат. Аз ушли са къде са си, бе, брат. Бати, но барите ни биха, брат. Изкарани в лоби, да е. Иляне, излез! Защото си в игра, ние сме в лоби.
И го дай на... Да ви еба майката баш, когато пуснах стрим ли ще ми бурнчите, бе! А така ще мълчите! Да еба мишките му, да еба. Майка ви да еба вашето се... Мисля, че тази вечер ще бушонирам някакво. Коледа ще има стрим. Ще... говорим ли за това, кои нови игри ще има стрим. Пред 15. Очакваме доста интересни доклади. Това е бат, не искам, че се изправям аз. Днеска по отпусна човек, не знам, че като се пусна... OBS-а да записвам и флъркнайт се пуска до логото и OBS-а излиза самичък. Не знам, нещо ти крашва. Не знам, но смях какво е мнение, после ми бърна екрана, кой не става, ако го правих и това мое няма да има повече. Виж си това. Виж ли разлителната си посамно, когато си дал на Fortnite от тях? Чу се окей, Fortnite, какво си язвам нещо там? Пускам, пускам съм стрима, пускам Fortnite, стига долу, бито излизат самичък. Не са само лепо и сяло от това там. Някаква грешка, някакъв бък. И това не е за първ път, да кажа за първ път, не е. Има и друг момент, ти си на лаптоп, може ти прегрява видеокарта на лаптоп. А, има го и това, това се стрим бъркан съм, да. Има ли към? Затова предпочитам... Това се стрим кодителя съм, да кажа, преглед. Затова предпочитам... си компютъра. Няма такива проблеми. Е, клока на видеокартата ми е клок. И... процесор си ми е процесор. Майко... И ако Fortnite ми даде снайпер ще се мога. Къде фърли и другото ми? Бутват някой горе. Бият се горе.
Иляна, знаеш ли, че играем Duo Squad? Ми, не ли? Ми, не играем Duo Squad. Не, голи, не виждаш ли, че то гънито е от телефон? Ай... Скоро при мене. Я знах какво. Duo Squad. При мене. Нахай, горе са им. Много гадно ме боксна той, остана на 7 кръв. Той ми износи играта на те. Ама е епик Ghost Riders. Абе, двамцата. Иляне, сподели стрима да има повече абонати и гледания, бе. Сподели го във Фейсбук, я ще го споделя. Еляне, ти паеш ли си още сървъра на Майнкрафт? Че, че, какво? Да. Паеш ли си още сървъра на Майнкрафт? Давай, давай, искам даже да вкарвах и плугини и какво ли не. Защото може да с малко да приключим на Майнкрафт. Ако не е за Fortnite. Аз не знам как да се оправя робота. Не знаеш. Ми, аз знам, аз не ли цъкам в лек, в принцип. Даже моята докана, която е без лайта, само че се свестни всички хора и админи и всичко. То, доколко знам и ние мога си направим наш сървър. То може да е трудно вече. И трябва да се плащаш кости. За да ти работи. Къде сте, бе? Абе, вие тъпи ли сте, бе, брат? Аз къде съм ви... Аз къде съм ви пинал, вие къде сте, бе? Трябва да се добре знам сте. Да, искаш да, да те кихна, бе? Ох, мале. Сега ще ми умрете и ще пите, че бъде не си до нас! Ето ви, ето, казах ти, казах ти! Е, кой да направиш? Thank you.
Да, на една карта му отива. Защото много знае. Не да имаш 6 секунди, не ден, ден, дей. Ами е на къни картата къде? Той има повече време. На него мога му да взема. Той тук има хора, ами съжалявам, умират. Къде ти е картата, бъдра? Сериозно ли? Сериозно ли? Но сега аз игра Soul Squad. Довършим се, паднах към срещни уръжи. Ей, нямам уръжа така бе, да ми пробива кога се има, но е. Да, брат, темката ми няма патрони. Гледай на колко малко останах. Елени, тоя път гледайте къде скачате. Знаеш, даш ли рейд? Я ж понял, правит, а где она, знаешь? Ева, един силен човек да дойде. Не говоря на тебе, ля. Не говори. Пуснах трима и упор бай ми излезе бак. Добре се.
брат просто не пуска и стрим. Няма нещо ти става с компютър. Няма. Да, знам, че да си познавам моя стрим. Аз ще играя соло. Ели? Да. Трябваше малко е така леко експресно да излезе днеска и... И малко загубихме евента, но нищо, това се тая, беше забавно. А аз после играх с един приятел, той пах е птен. Това си имам с Мелис. Да, ама с него не спечелих нито една игра, аз играх буквално соло. Толкова ли зле е било? Те от телефон и не знае как да превключва магините и направо си... Право си е лайкът, да. За да мен се смене било по-добре. А е това ми какво ще отбър... Е, Мико, добре да се открием, че направо. Още 4 часа съм се мега движен. Знаеш по малко. Три часа, два часа. Добре. От 16 си малко. Кой го каза? Не, тихо. Или, елито може да е по-малко от тебе, ама е много по-малко от тебе. Много по-малко от тебе, но реално съм ето е Fortnite, да не бидам да е нещо свято. Аз... Ще го играе, може 2 години да си готов. А, сигурно от почти всичко съм по-добра, ти няма на тази години. Не, вярно, съм на Fortnite си по-добра. Иляне, застрани се, дори Елито е по-добра и, от, и на лостове от тебе. Ели, ти какво му правиш на лостове горе-долу? По цяло. Да се върта. Оф, майко... Мой 360, 540, 720, предна везна, задна везна... Фул планч... Давай, добре. Хенстенд на едно пръщче... Добре, добре, аз ли търгът се стана горе на лоста и летим направо. Без забържа за вас. Еляне, ти си... Еляне, ти си в едно по-добър. Еляне, ти си в едно по-добър. Само в едно нещо по-добър от нея. Ядането? В това да... Не, в това да зареждаш фабрики с природен газ. Ели си, не си. Няляне, пак я ми пана в къщата да те е бъкна става. Те дам. Гей! Не ми педал, къде ми пана в къщата. Абе, я си лутвай в къщата, където няма нищо. Добре, добре. Що ми се казва? Боже мой. А кой е къни? Ай, чакай, чакай, искам да го... Ало? Той не говори, е от телефон. Да. Ма кой е той? Тие, които от телефон не могат говорят, не знам що. Могат, аз... просто говорят тип. Оп. Не, аз играх по телефона ми и не може, в смисъл, не знам какво си пускаш бъде тяко да не може. Не е много чипно. И аз пробвам. Е, Митко, не знаеш това Виктория, Виктория Карабулер. Е, какво за не? И тя играе трох над вече, само че от телефона си. Тя е със Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Боже мили! Тя е с 130 гигабайта и с 6 RAM. Е, браво и пак, боже мили. Не е вярно. Значи това е най-тъпото нещо, да гледаш Fortnite. Може, че ти си играл. И ти си играл, той че ти купам. Да, но ама съм играл един-два пъти. И той игра като... Да, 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 това съм играл, ами не ми, на мен не ме кеф, не е окей. Не е като да си е на компютъра и си го сръстах. Е, да, да. Има разлика. Искам да върна дабл помпа и OG мапа.
Но има шанс, защото казаха, че има шанс да го върна. Ай! Бих шут при мене. А, при мен има... Да не казвам какво. Какво има при те? Хора? От тия гадните машинки. Ааа, таковай, ели? Като има те малките, гледай да щупиш, а чакай, аз ще дойда сега. Да, знам, аз ги чупам, трябва да спреш, иначе... Не, трябва да щупиш от те малките машинки, преди да се взриви да вземеш една и да убиеш. Знам. Едно. Пази е лик. Аз умрях, имам ясно да от нещо. Как ти умрял, бе? Някъм... Сега ще ми оставиш само един медкит, нали? Не, има тука другия работи. А, Еляне, Еляне, дай игра на това. Не! Базуката. Опа! Откъм, мерси. Този добър. А, бе, базука, някъм, базука. Елианчо, дай базука. Не в ме, а. Не в тебе. Не в тебе. Някой вземе тази картешка. Айде да вземе самолета и изчезвам. Куза аз карам. Айде, айде тук. Аз трябва карам, че аз съм дружинни хора. Е, утре ще караш на Марко Тотов в четвър. Аз карам, като карам, че аз карам. Много си гаден. Еляна, ти не е мода. Още си нямаш привилегия, още не си роден. Да, нямаш право да казваш. И ти да си роден, нямаш привилегия. Да, ти да си роден. А, и другите седмици на електронно. Аз другите седмици не. А, да, ти няма, а, да. Аз се разминах. Моля да вече не рискувах да падна в пехата, защото... Драйв, кара се на трет страда. Айде ми през кръга, бе. Сите ли през кръга? Чакай да мине през кръга. Ау, стига, бе, Иляна, просто пъсни някъде, бе. Що за мен е помпа пива? Кой е дема снайпера? Не съм аз. А, ти имаш шкар, я мълчи, кой ти взе снайпера. А, аз си набарах снайпер. Значи шкар, снайпер, пъм. Ми, ако оставиш, ще я ям. Поздрави баща ти, Ели. Ето вече си тръгна. Не беше казал това. Ми докат за цепа, кой е? Никой не може да е. Бай благой. Аз такъв не познавам. Гадня рамо, гадня.
Не ми искам тон, просто само тон, тон, тон искам. Да, бе. Масаж дедеш ще взема. Да, я ще идвам се. И ти ще идваш. Не, не, не. Так, не, не. Искам, пън да зепам. Пълно западна. Е, тук има... Не! Чао се. Не! Не, Ютко. Кани, откраднат ми вече. Мъгни са, бе. Мъгни са. Айде, говори ми се. Ни, вие двама подели си гледа. Нет! Нет, ще взима. Ние ме хеликоптер, да не я. Да, но не си такъв. Абе, що не пошпихме хеликоптера? Ой, ой. Кой са разбуха? Абе, сабурете това, бе, брат. Някой помощ ли ще седите горе и... Аз съм тука. Аз съм долу. Къде е той, бе? Вътре ли са? Да. Чакай. Не, в кенефа са, в кенефа са, в кенефа са. В кенефа са, в кенефа са. Ей, от горе. Да, да, да. Нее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 еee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 e
Не. Той се връща, че е. Няма, няма. Той е горе. А, Иляне, педал се чу! Няма му чу! Грабете плотина. Умирам. Да, някой меткит, меткит, меткит. Някой гранати да има случайно. Не. Елате долу пак в сейфа, там ще има нещо. Там трябва да има нещо. То само един ли беше? Абе, дай меткит отдолу, един долу, няма да още меткит. Абе, аз ще имам един кил. Кога имам един кил, какво съм направил? И аз съм един кил, кога съм направил? Не знам. Медкит има тука. Снайпери има. Минита има. Какво искаш? И хора има. Да, минито. Мини, мини. Няма материал, фак. И той е напимаш ти пак няма. А, и още хора. Се качваме ли през туалет? Ели, чакай. Ей, че Митко ще върля, съби и сами. Аз събия вече. После шамрънк. Ама откъде ме стреляте въпрос? Аха. What? Този си е мой, да не го бутате. Аз тук убих един. Той тук има някой. И ме стрелят на бочи. Това я ще взема един снайпер.
Абе, къде ще е на тоя, бе? Аз убих. Ел там. Един зад планината. Няма да отгоре на портата. Нямам материал. Беш. Да. Не! Ели! О, бързо, някой да ме дигне. Аре бе, някой да дойде бе. Как ме заебахте? Какво да направим, че там има не само един отборник? Там умряха всички! Не, вярно. Няма от никой! От другата страна се бихме с други. Така че не беше при нас. Това какво ме да бете така, бе, брат? Ели, твоя един, много на бочек един. Под мене. Я пак стрелни с ракетата, Еля. Остана току-що. Вау. Как ме дръпна дръпна? Еля, не убив. Окей. Този не беше ли хак? Не. Дали бе? Не знам, той един има. Един е някакси ма дръпна, на други ма убили или поста, не е по-разбра. Дами и господа, бяхме свидетели на хак. Тук ще. Не, беше хак. Дали? Ще... Я гледай, аз снимах на стрим. Върни стрима назад и пиши. О, аз не мога да снимам. Аз всичко е клипнато в YouTube. Питай Лян. Ма чакът не си спектейтвал него. Спектейтвах и тебе, после спектейтнах и него как го убиха с хеликоптера. Мен не убиха с хеликоптера. Добре да и двамата. Сега и двамата. Това беше с чист... Да, окей. А ти защо кой гледал твоя лайф? Ми не знам, последно не съм виждал колко хора има, като стана. Чао ти, как се казваш в това? Един човек. Ма, как се казваш в това? Дими. Гейми. Дими, какво? Дими. А, Вими. Нещо по Вими. Така. А, има нещо. Върни стрима и виж, върни стрима. Има 20 минути. Кво има 20? 20? Не, ти не е 20, но ти имаш повече. Не, аз имам... Аз имам... 135. Да. Аз съм 112. Тоя път съм съгласен да скочим мисти.
гледаме стрим. Брат, вас бе, кенч не играят вас. Не. Не, това е иска за... Има зелена емка при мен. При мен има хора. Нека да има хора. Маля, ако това не спре да ми... Добре, една някакъв мръжка. Минус 3. Трак. Мини му отдолу, Ели, мини му отдолу. Един е убит, тука да бъде спокойно. Вау! Втори нокнат. И аз убих един. Ели остана някъде. Аха. Тук при мен има някакво бача. Крие, защото нямам нищо. Ели, аз съм на много малко. Имам помп. Майк мила. Пърдам, бъкът с... Дигай, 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 дигай. Аз го пера на бъкът с помпата. Той, къде? Къде къде е, бе? Кой го нокна? Вите... Еле, къде си? Бързо ела, върнете ми, вземи, вземете карта. Аз съм на 7 кръв, Иляне, върни и вземи картата. Не внимавай, аз ще намеря нещо за хил и идвам аз. Не го усилвай! Сега някой да ме ребутне. Имам син помп, кой е синия помп? Еле, ребутвам те, отиваме да им помагаме. Ето е един, те го нокнах, я го шек даме. Опа! Много Ей ти, Ели, Ели! Синия помп, къде ми е синия помп? Ели, Ели, тук съм Ели, Ели. Нака ме даде две минути. Ела? Помп, кой ми взе тъпия син помп? Не знам, не съм аз. Ама аз съм на 50, почти. Давай. Голяма кредит 100, дет ми е взел помпа. Не съм аз. Не става помпа, да. Не съм аз, аз си отворих взе. Офисъл от чест си взе синя. Не съм взел от тебе. А, хора някъде тук до нас мене. Охо. Майко. Шек да го му. Я. Чак, чак, елат на мънка. Ели, къде сте? Ами аз съм... Да идвам ли? Давай, ела, ела. Ева вътре. А.
Емелян са бия с някой. Не съм аз. Ей, това не научи. Той винаги никога не е Емелян. Винаги няма цели. Аз когато са целя, когато са стреля с някой, когато се бия с някой, кажа, че с някой друг. Шок да, шек дайн, да. Чек, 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 няма. Окей, маме. Мите, много си добър, чесен. Чик, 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 чирък. Ше, ше. Ше, ше. Чик, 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 чик. Как те ми? Той ми писано с букви не говори. Аз хова за риба. Къде бе ли? Това спи. Това спай, той. Еми, отиваш да риба, в това студ навънка мъгла, нищо не да вижда. Аз какво ще го... Аз за какво ще говоря, ти за този. Еми, ще ходиш за риба. Йо, пум! Ели има от това, е те аз, ела се да ги убивам това. Аз ще... Аз ще лова риба и... Ели, чакай, не си не чакам, а това ще се бъде. Не, бе, качете се да влезем в зоната, бе. Не, аз ще карам. Аз ще карам. Я пак не живо ще кажа. Аз? Някъде не стрела. Отдолу, точно по-долу. От нос, от нос. Не мога ги отдолу. Оцели обидия минус 39. Бомбата. Там има един. Не! Майко! Оп, нок. На едно съм. Тракнат. Нок. Майко е Диана на бяло. Си съм много мацери. Ще мъртвам. Лесо. Има ли нещо ли лаво? Аз имам нещо ли лаво. Ти я дам, че си имаш пум. Не бе, той дърбите! Качвайте се бързо на планината, че зоната тръгна. Давайте бързо. Я съм мъртъв. Не. Аз съм дед. Зоната е бавна, бе, хора. Качвай се, бързо че. Изчезвай, тихи се. Майко, на 20.
Ауч! Ау! Ау! Много точно. Еле, много са точни! Я, лата позиплайна, лата позиплайна. Той е кънен, за който да я събие. Майко! За някой паднах на земята. Стига на някой, паднах на земята за някой. Абе! А как ме цялото толкова да... Как са толкова точни тея, бе? Пак, я съм дед май. И я съм дед. Не съм. Кънито е дед. Кънито е дед със сигурност, само той ще не би да се стреля. Аз съм окей. Някой патрон е за помпа. Патрон за помпа, ели? Я намерите от някъде снайпер. Ако има. Ще ми е нужен още един пуна. Не, не, а дръж го в тебе, имам привид още един да намерим. Някой го е бурнаха. При нас е, да. Патрони. А за какво ти трябва патрони? За снайпер. Мисля, че... Добре, бе, банях. Те не един от един не мислят. Давай, те не мискат нищо, бе. Остатък. Каск ми на бивайдон. Добре. Е, аз съм виден от зоната. А, по момент да ги тиш на мърдва. Ме да кажа, че на мърдва. Стой, бе, брат. Айде. Бат, кемпа. Окей. Окей. То не мисля. Да не умре от зоната. Да не умре от зоната. Няма да умре от зоната, брат. Ей, че даш ли рези? Явно не. Хора, това ще му бъде. Не ми се играе вече.